Здравейте, казвам се Виктория Стефан и съм собственик на естетичен център. Днес имам удоволствието да ви представя новият уред за ултразвуков пилинг на Oriflame – Ultrasonic. Имаме три функции. Първата е ексфолирането. Става върху навлажнена кожа. Може да сложите измиващ гел, който с кръгови движения хубаво да масажирате по лицето по масажните линии. Включваме на първата опция пилинг на апарата. 5 минути е достатъчно време за да постигнем желания резултат. Ултразвука разрушава белтъчните връзки между роговите клетки и помага за тяхното отпадане от кожата. Ефектът е много гладка и чиста кожа. 5 минути е максималното време, за което това се случва. Следващата стъпка е абсорбирането на серума с помощта на ултразвука. Нанасяме отново върху цялото лице серум и започваме да работим с апарата върху кожата, с обратната част на пилинга. Целта на ултразвука е навлизането на серума в по-дълбоките слоеве на кожата, за да може да се стимулира образуването на колаген и еластин в дермата. След тази стъпка ще усетите кожата по-стегната и по-оплътнена. Третата функция на апарата е лифтинг за кожата в продължение на 20 минути, което е заложено в апарата. По масажните линии се стимулира образуването на нови колагенови и еластинови влакна. Резултата е по-стегната, по-оплътнена и по-лифтирана кожа след всяка една процедура вкъщи. За да имате безупречна кожа, идеално чиста, хидратирана, гладка и лифтирана, не пропускайте да имате този уред, за да може да пренесете професионалната грижа вкъщи.